Любовта и грижата са в основата на всичко истинско. Свежест и натурален вкус. Стриктен контрол. Професионализъм. Години опит и иновация. Всичко това е Верея. Ние се грижим до вас да достигне най-доброто прясно и кисело мляко Верея. Сега прясно мляко Верея с нова, по-удобна опаковка с капачка. Верея. С грижа за вас. Добре дошли в пекарна Марети, прочута навсякъде със своите брускети. Приготвям брускетите по семейната рецепта на дядо ми. Двойно препечени с слънчеви домати, пресни манатарки, ароматно сирене и чист зехтин. Готови са! Синьорина Ломбарди, специално за вас. Ей, Фабио! Така излага и мен на времето. Брускети Марети, готови са! Пиринско. Свежо от планината. И запомни, моето момче, за да бъдат брускети Марети толкова ароматни и апетитни, избираме всичко с голямо внимание. И влагаме много чувство, защото всеки детайл е от значение. Ето, например, томатите. Подбираме ги нежно, Луиджи. И най-важното, приготвяме всичко с любов. Любов, любов. Bruschetti Maretti, un amore grande. Рестото, моля. Сладоледи Галакси, когато трябва да избираш. Това е вълшебство. Една продукция на Кен. С участието на модерна фабрика и съвременна технология. Участват още традиция, майсторство, взискателност, прецизност и старание. Със специалното участие на най-вкусния кренвирш. С Кен. Всеки ден. Ако твоят спорт е какъвто другите очакват, ако се влюбваш в предмети, ако колекционираш себе си и завистливи погледи, то на нашата маса очакваме някой друг. Защото ние просто не сме за теб. Сливенска перла. За мъже, не за момчета. Един ден богът на супер свежите неща се събудил в супер свежо настроение и създал отпуската. И партитата в петък вечер. И хората казали свежо. Тогава супер свежият бог се амбицирал и създал шопинга. И футбола. И хората казали много свежо. Още нищо не сте видели, казал си богът и създал ментина. Супер свеж ментов бомбон с 4 божествени вкуса. Ментина. Супер свежо.